хора, аз съм Shadow Pro и днес ще играем Plus One с Keyboard Escape. И с това видео ще е за колко current speed ни трябва за всеки един левел. Аз мога да стигна до левел 3, по-скоро stage. Затова ще ме извините. За първия стейдж ви трябва 59 speed, не левел. Speed, ето тука. Идвате тука и пишете 59. Натискате ОК. За тука ще ви трябва... чакайте, аз се сетя, майче 75. Трябва много хубаво да го таймните. Не. Ще пробвам с 76. Да видим. Таймнах го. И с 76 ти левел минавате Stage 2. Ох. И за следващия левел, Stage 3, ще ви трябва... За колко спид. Чакайте да спътна. Ще ви трябва 90 current speed. Пишем 90 и го изчакваме. Сега да мине. През това време ще се извадя God Treadmill. И трябва да правите това. Аз малко се забавих. И затова ще умра. Най-лесно е, когато сте с 100 спид и нагоре. Най-лесно ще ви това. Бум, бум. Също не става. Вижте, като си въведа моята скорост 96, левел 212, 5,50 квадрилиона спид, го правя без проблем. Вижте как го таймни. Как го направих. Как ти ще го направих. И малко така... Вижте. Къде отивам? И това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Мога да ви покажа как минавам левел World 1. Всъщност. Малко не знам лабиринтите, затова ще ги скипна. Може. Майко, тук колко съм бърз. Аз го забрах. Би. Бегай, бачо. Сори. Не. Как ме пръска. Та топка. Бегай, бачо. Успяхме. Същото. Той даже още не се е върнал, аз го минах. Аз така малко прескачам едното. Ама забравих кое беше. Добре, този път не го прескочих. Минавате отляво или отдясно. Тук има един шорткът. Чакайте малко. Нищо не сте видели. Тук има един шорткът. Идвате тук, давате само W или там, от каквото играйте, давате само напред и го минавате. Само че да съм малко слаб.
Тъй да. Много бързо дойдох. Ай хора, последвайте ме в Roblox, за да може да ме направят контент креатори. Я ви гифтвам глупости. Те поведи като ги взема. Те поведи като ги взема. Аз какво ще се мъча? Ей, вижте на то как работи. И сега давате само W. И ето, тук са качвате. Има и друг скип, който сега ще го... Пука... Къде ми отидеше в полка? Хора, вие видяхте ли? Бам. Ето, па сега ли ще да се качвам? За това ви говорих, че това го прескачам. Чай ще се върна. До самия левел. Аз тук колко победи изхарчих. Това ти трудната игра. Какво ти цунами, бе? А защо продължавам да го минавам ти? Тъй, така. Не знам как го направих, ама. И така. И от... Ей, тук, като скоча, трябва да дойда чак някъде. Ей там. Ще видя дали ще мога го направя. Не! Ще видя сега докъде ще мога да стигна. Правя спиран. Не знам лабиринтите, а пък... Не. Ето ми името, последвате. Сега и в описанието ще оставя линк и заправят сървъра ми. Да може и вие да играете. Ай, чао!